Човешкото тяло е изключително сложен и уникален механизъм. Учените всеки ден откриват все по-нови и нови любопитни неща, свързани с него. Днес ще представя на вашето внимание някои от най-странните факти по тази тема. Някои от които несъмнено сте чували, а други могат силно да ви изненадат. Затова, без да губим повече време, настанете се удобно, ударете бързо лайк бутона и нека да започваме. Знаете ли, че всъщност имаме трети клепач? Да, това е малка мембрана, наречена плика семилунарис, която се крие в ъгъла на окото ни. Тя е отговорна и за увлажняването на очите ни докато спим. Въпреки че зъбите ни изглеждат твърди и неподвижни, те всъщност не спират да растат през целият ни живот. Корените им непрекъснато се удължават, за да избутат коронките им навън. Стомахът ни може да побере до цели 4 литра храна. Това е невероятно, като се има в предвид, че в нормално състояние стомасите ни са с размерите на юмрук. Мозъкът ни е най-сложният орган в телата ни и е способен на невероятни неща. Той може да съхрани огромно количество информация, да обработва сложни задачи и да генерира креативни идеи. Кожата е най-големият орган в телата ни, тежащ средно около 2,7 кг. Също така играе много важна роля за защитата ни от инфекции, регулирането на телесната ни температура и производството на витамин D. Знаете ли, че в телата ни има над 100 трилиона бактерии? Те живеят по кожата ни, в червата ни и дори в устите ни. Повечето от тях са безвредни, а някои от тях дори са и полезни за здравето ни. Човешкото сърце е невероятна машина, която работи неуморно, за да изпомпва кръв в телата ни. То бие около 100 000 пъти на ден, което прави около 36 милиона пъти годишно. Също така изпомпва около 7500 литра кръв всеки ден. Способни сме да издържим до 40 дни без прием на никаква храна, стига обаче да имаме вода. Знаете ли, че можем да изпием до 1 литър вода за минута? Разбира се, това не е никак препоръчително, но показва колко ефикасно се справя тялото ни в преработката на водата. Способни сме да усетим въртенето на земята. Това е така, защото вестибулярната ни система, която се намира във вътрешното ни ухо, е отговорна за усещането за баланс и движение. Някои хора имат способността да виждат ултравиолетова светлина, която е невидима за повечето хора. Това може да им помогне да виждат неща като следи от урина на животни в тъмното или пък да разпознават фалшиви банкноти, например. Мозъкът ни генерира електричество, което може да се измери с електроенцефалограф. Това електричество е отговорно за мислите, чувствата и движенията ни. Някои хора имат способността да усещат магнитни полета. Това може да им помогне да се ориентират в пространството или да намерят пътя си в тъмното. Някои хора могат да общуват помежду си чрез телепатия. Най-често срещано явление е при близнаци. Мъжете губят около 40 косъма дневно, а жените за сравнение около 70. В кръвта ни се съдържа същото количество соли, както в морската вода. Сутрин сме по-високи, отколкото вечер. Човешкото сърце завърта кръвта в телата ни около 1000 пъти всеки ден. Животът на миглите е средно 150 дни. Във веждите ни има по около 500 косъмчета. Човешкото тяло съдържа средно 100 милиарда нервни клетки. Невъзможно е да кихнем с отворени очи. Костите са поне 4 пъти по-здрави от цемента. Хората се раждат без капачки на колената. Развиват се чак след 2 годишна възраст. Животът на вкусовите ни клетки е едва 10 дни. Децата растат по-бързо през пролетта. Размерът на очите ни не се променя през живота ни, но пък носа и ушите ни не спират да растат. Когато кихаме, цялото ни тяло спира да функционира. Дори сърцата ни спират за миг. Най-малката кост в човешкото тяло е стремето в ухото. Бебетата се раждат с около 270 кости, тъй като някои кости се сливат заедно, докато растат. Тялото на възрастен човек има 206 кости. В човешкото тяло има над 600 мускула. Мозъка използва около 20% от цялата енергия на тялото. Кръвта съставлява около 8% от общото телесно тегло на човек. Кохлеята във вътрешното ухо е отговорна за преобразуването на звуковите вибрации в електрически сигнали за мозъка. Белите дробове съдържат около 300 милиона алвеоли. Това са малки въздушни турбички, отговорни за обмена на кислород и въглероден диоксид. Стомашната лигавица се обновява на всеки няколко дни, за да избегне усвояването от собствената си киселина. Бъбриците филтрират около 120 до 150 литра кръв дневно. Вкусовите рецептори на езика могат да различават до 5 основни вкуса. Рефлексът на коляното е най-бързият рефлекс в човешкото тяло. Височината на гласа на човек се определя от дължината на гласните му струни. Хълцането се причинява от внезапно свиване на диафрагмата.
Ногтите на ръцете растат по-бързо от ногтите на краката. Кръвоносните съдове в човешкото тяло могат да обиколят екватора на Земята 4 пъти, когато са разтегнати. Хората споделят около 98% от своята ДНК с неандерталците. Човек на средна възраст се усмихва около 7 пъти на ден. Ако достигне до 11 усмивки, експерти го причисляват към оптимистите, а песимистите, уви, се усмихват не повече от 1-2 пъти дневно. Обикновено, когато сънуваме, след това забравяме 90% от сънищата си. Един човешки мозък генерира повече електрически импулси за един ден, отколкото всички телефони по света взети заедно. Сърцата на жените бият по-бързо от тези на мъжете. Ето, че и този път неусетно стигаме до края на това видео. Интересно ли ви беше? Искате ли втора част с още по-любопитни и интересни факти? Кажете в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала Скамбанка, ако все още не сте го направили, за да получавате известия за всички нови качени видеа. За пореден път ми беше изключително приятно във вашата компания. Чао, чао и до следващия път!